Добре. Натурален музик прави ми компилацията. Момчето въпреки това то е малко гейче. Гейче е момче, защото е така. Иска той ме гледа, бате по това през нощта. После си изима някакви неща. Те са кръгли, дървени и си ги навира там в газа. Знаете, сега няма да пее повече деца. Гейче и гей ще си остане, да. Чакай нещо сега да ми хрумне. На 16 бе момчето, въпреки това обичаше съседката си, боже как. Да, любиваше много, правеше и снимки, да, с телефончето средеше в туалетната, дори като се качваше в асансьора тя, той я днепнеше скрит за тъгъла, показваше някакви неща. Ушки ми се правеше да я гледа, да, но я снимаше момчето и си правеше албум, искаше да я чука бате като седем лум. Ах, момчето беше влюбено дори, майка му знаеше, че нещо става, нали? И после една вечер Чичо Гошо се излезе и момчето влезе бате в тях. Звъна на вратата, погледна я в очите, каза кучко лягай бате, ще го лапаш звите. За тинейджерската любов. Мога и да пея на китайски, бо момче, искаш ли да видиш моя бате как тече? Сега ще започна това. Колата е запалена, Георги Петов. Ти малумен ли си аз да ти рапирам, бе момче, и да си пусна някакви неща, без да съм запалил колата, бе, олигофрен. Чончи мани рони чони кони кони фа. Они они вони чангалинги лунгала. Това беше на китайски, бе момче. Аз съм езичен, бе. Мога и да пея аз на турски дори. Фолът ми ще лети като сегеджен дори. Знаеш и ви изпея 23, за да видите, брато, колко съм добър, нали? Анчиля халяли чихалали кола. Сегеджам халяла вахавочо ликела. Това беше повече, не знам, момче. Тук ви свързвам някакъв